Чакаш ме на вратата, да не си дошъл да ме арестуваш. Хайде, влези да. Но защо не ми носиш роза? Или китайска храна? Не, няма да вляза. Не съм дошъл да влизам, а съм дошъл да говоря с теб. Е, така ще говорим от вратата. Не ми пречи. Аз мога ли си сипя едно питие? Да, може, налей си. Обаче на тебе няма ти налея. Защото всъщност ти не си вътре, си там на вратата. Таня, айде моля те, ако обичаш... Ти сигурен ли си, че нямаш нужда от питие? Абсолютно съм сигурен, че нямам нужда от питие. Май имаш нужда. Не, нямам нужда. Имам нужда да не ме прекъсваш, да ме изслушаш, да чуеш защо съм дошъл. Добре. Ай, казвай. Казвай. Какви са тия детинщини? Страх ли те от мен? Ако не влезеш, ще затворя вратата. Искам да разбера. Как може да си приятел с някой и в същото време да го предадеш без да ти мигне окото? Гонче влиза в затвора заради теб, Таня. Но не за това съм дошъл. Слава Богу. Така, значи сега има нова загадка, свързана с мен. Кажи ми, какво те мъчи? Нищо не ме мъчи. Искам да разбера, каква е тази игра със специалния съд? Имаш някаква скрита цел, която искам да ми кажеш сега веднага. Има. Искам специални правомощия, за да се разправя с специални хора. И кои сте тия специални хора? Ами, Милото. Милото! Милото! Ти се занимаваш с Милото от първия ден, в който те познавам. Примерно казах. Примерно? Ти винаги се занимаваш примерно с Милото. Ти всичко правиш, например, разговаряш с мен, например. Ще те дам за пример вече. Знаеш ли, в момента откровенно изглеждаш глупав. Знам. Знаеш. Да, знам. И знаеш ли защо? Защо? Ами защото не знаеш защо си дошъл. Таня, много добре знам защо съм тук. Ти не знаеш защо съм дошъл. Аз знам защо си дошъл. Ма ти не знаеш. Таня, ти не знаеш защо съм дошъл, аз знам. Не, аз знам защо си дошъл, ма ти не знаеш.